А сега към новината от последните минути. До животна присъда за убиеца на българския граничар Петър Бъчваров. Съдът в Одрин постанови това наказание за Енгин Ергован. Той застреля българския граничар през ноември 2022 година на българо-турската граница. Още за решението на турския съд ще научим сега от Димитър Иванов. Митко, здравей! Здравейте от наказателния съд в Одрин. Да, преди по-малко от час приключи съдебното заседание с присъда. Знаете, по него, по това дело обвиняеми бяха двамата братя Енгин и Мустафа Ердован. Енгин получи тежкото наказание до животен затвор, плюс още две наказания. 12 години затвор за опит за убийство на военнослужащия, който е бил заедно с граничния полицай на турската граница, и 6 месеца затвор за повреждане на имущество. Става въпрос със служебния автомобил на гранична полиция. Другият брат, който имаше същото обвинение, получи присъда пробация, т.е. той няма да влиза в затвора. Това е така, защото неговата съпричастност към убийството не може да бъде доказана. Иначе самото убийство стана на самата бръзда при обход на граничния полицай Петър Бъчваров и военнослужащия Рашко Рашков, когато към тях проехтяха изстрели през граничната ограда през ноември 22 година. На този етап не е ясно дали това решение на първата инстанция ще бъде обжалвано от страна на Енгин Ердован. Той има право да направи това в 7-дневен срок. Българската държава беше представлявана от заместник директора на гранична полиция, който заяви, че на този етап държавата ни е удовлетворена от това наказание. Тук бяха и родителите на убития граничен полицай. Чуйте какво казаха всички те. Нищо не може да удоволи едно извършено престъпление с настъпила смърт на колега, но все пак остава едно облекчение, че този човек дълго време няма да е до живот за първа инстанция, няма да бъде между обществото, за да извърши друго такова престъпление, тежко умишлено престъпление. Говорих с адвоката точно по този случай. Той каза, че към момента съпричастността на другия брат не може да бъде доказана за извършеното тежко умишлено престъпление. Затова той остава под наблюдение, както каза и турския наказателен съд. 10 да са такива доживотни присъди, каквато е тази. Мой Петю няма да се върне. Няма кой да го върне. Но той е знак за всички, които посегнат на полицай, какво ще им се случи. Че до живот ще отидат на едно друго място. Няма кой да каже. То е ясно за всеки нормален човек какво се е случило и какво трябва да стане.